Викайте го, робаря. Надишан ли си коцата на макаш? Не дей да повишаваш тон на баща си. Ти си кристали, аз пия от кристален чаш. Шматка, с дис страх ли ще ме оплашиш, мангал? Ще ти скача на главата, ще направя на сапун да си измия краката. Не съм шибал синя путка, ще изнасиля сестрата. Подписа смъртна си присъда, кът се ебаваш с шунака. Ходим се от тоалетната, отваряй си устата. Ти ли измисли хубаво трапа, ще еба го пака. Живот ти струва една обиколка в махлата, а дома ти струва колко държа в ръката. Надъхваш се, заповядай варваш се, те изсипали докато слезеш на ЖП гара. Бориш се за своите 5 минути слава. Имаш 5000 лева да ми даваш. Някой да се старая, ти си мислиш, че съм рапър, а аз кожи правя. Преди да ти дойде началото, ти сложих края, аз съм истински демон, но тя е да ти бая. Ще сега, чай ти покажа нещо. Чай, стой. Виждаш ли, брат? Виждаш ли? Толкова ще струва къщата. Виждаш ми тенисите, брат? Да Stray Dogs. Марката е да Stray Dogs. Толкова ще ти струва целия гардероб. На производна цена.